вече започнахте да мислите трезво и се отказахте от този кръстоносен поход. Отказа ли? Отказа ли? Това е за една анимация, Стар, която не е направена точно както ние искаме. Но ако мислиш, че ние ще се откажем, не познаваш малките титани. Точно така, да, кажи го! Нямаме си друга работа! Знам как да сложим край на ревът на грамотевичните котки завинаги. Азарът Метрион Зиндос! Невероятно! Ти магически ни транспортира в уникалното шоу Ревът на грамотевичните котки. Невероятно добре! Невероятно зле! Ура! Сега, какво ще кажете да прекратим това предаване? Само трябва да намерим катастрофалните герои. Ето, те се бият с Мумра! Готино! Не искам да прекъсвам удоволствието ви, но май се наслаждавате на ревът на грамотевичните котки. Не точно. Да, само защото ни харесва и виждаме, че е ново и забавно, не значи, че не е ужасно. Тотално ужасно! И нека махнем този ужас. Титани, в готовност! Здравейте, странни герои, които тичат в моята посока. Не разбирам вашата неприветливост, но трябва да кажа, че грамотевичните котки са огромна сила. О, да. Група веган комедийни герои ще ни победят ли? Точно. Да ги ханем! Гръм! Грамотевични котки! Не можем да ги победим! Всяко наше комедийно действие е посрещнато от две екшен действия! Господин Лайн, моля ви, не наранявайте приятелите ми! Те са разглезани хлопета без възпитание, но наистина са добри. Не бихме ги наранили, милейди, но може би в бъдеще те ще използват енергията си за нещо важно. Не може да бъде. Това съм аз, Лайон О, господарят на грамотевичните котки. Ето, вижте го! Толкова много коса! Гледах ви от верандата си от отвъдния живот на детските. Показахте ми, че ревът на грамотевичните котки е добър наследник и всеки, който казва друго, говори само глупости с устата си. Май се разбрахме. Йо, котката го каза. Леле, благодаря за тотално непринуденото одобрение, оригинално аз. Пак заповядай. Сега е време да дадем на хората това, което искат. Гръм, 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 грамотевични котки. О, да! Вижте тези оръжия. Боя, човече!